Банда, здравейте! Във втория ден от новата година. Това е изключително изненадващо видео за мен, предполагам и за някой от вас, защото съм убеден, че много хора са забравили въобще за този канал, че съществува. Аз също бях забравил по едно време и това видео е абсолютно непланирано. Не съм си поставил цел през новата година да снимам видеа, но реших да ви споделя нещо така като някаква равносметка, която бих си направил през годините назад. Предполагам, че ще бъде интересно най-вече на тези от вас, които са ми гледали и някакви стари видеа още преди 4-5 години. Така че това ми е идеята на видеото, защото сме сега в такъв етап от годината, където хората масово целеполагат, мислят какво да правят, как да правят, колко главоломни цели да си поставят. И всъщност дали това нещо не ги ограничава повече, отколкото да ги вдъхновява и да се окаже, че им пречи. През моята призма, това, което съм видял през годините, до огромна степен е това, че действието трябва да бъде водещо. Действието трябва да бъде в основата. Защо го казвам? Защото аз дълго време в началото планирах някакви неща, четях книги, умувах, както се казва, чаках някаква гениална идея да ми удари през главата, тъй като имах амбиция в себе си, исках да правя нещо, което никога не е правено, нещо, което е така по-революционно и така нататък. Както и във видеята, същата работа. И това, което установих за себе си, е, че такава идея няколко месеца, умувам, мисля какво да правя, как да правя, такава идея така и не идва. И си викам, добре, времето минава, аз не съм направил все още нищо в тази посока. И това, което стигам в последствие като заключение, е наистина, че действието е водещо, действието е преди абсолютно всичко. Какво имам предвид? Във времето виждам как някакви действия, които не съм ги виждал в началото като най-правилните действия. Виждал съм ги като нещо, което не ме задоволява напълно, но съм предприемал дадената крачка. Това действие ме отвежда след това до друго действие, след това до трето действие, след това до нова възможност за нещо. И виждам как колкото повече един човек действа, толкова повече възможности му се отварят. Нещо, което ако просто стоим с книгата, с дневника, с гледането на гурутата в интернет и умуваме, това нещо никога няма да се случи. И като говорим за късмета, късмета е когато добрата подготовка срещне възможността. Да, обаче добрата подготовка, тя идва когато сме предприемали наистина реални действия, а не просто да сме умували. Защото дори и даден човек, който може да ни бъде супер полезен в някаква област, така че да се развием още по-добре, то човек би искал да види, че ние предприемаме някакви действия в дадена посока. Не стоим просто и така да чакаме, както се казва, нещо да ни удари отгоре. Така че това, което си давам на себе си като някакъв урок през годините, наистина е да не се умува чак толкова. Планирането е важно, но това е различно от умуването, защото планирането е обвързано след това с действие. А умуването може да си умуваме години наред и да не направим в крайна сметка нищо. Едното действие води до следващото действие. И това го казвам, може би най-вече обвързано към хората, които още не са намерили посока до някаква степен в живота си. Както аз, когато правих в началото тези видеа в YouTube. Аз тогава със сигурност съм казвал във видеята, че не съм убеден точно в каква посока отивам. Имам амбиция, уча някакви неща, интересувам се от доста неща, за да си намеря посоката. И това с посоката е малко... Ако искаме да видим напред какво следва, ние трябва да тръгнем напред. Не може да стоим на едно място и да чакаме напред това, което е пред нас да се изясни. Това е като сме в една мъгла, в която не виждаме повече от 20 метра напред и да чакаме тази мъгла да отмине. Вместо това можем да направим 5-6 крачки напред, тази мъгла отново минава по-напред и в крайна сметка ни се разкриват нови перспективи пред нас. И в момента
тъй като в последните години създавахме бранда Athletable, което е коучинг бранд в сферата на фитнеса, здравето. Помагаме на доста хора в тази посока. И това, което е есенциалното е, че в момента основната ни дейност, тя е коучинг на живо. Признавам си, че още преди години, когато съм снимал видеята в YouTube, аз съм бягал от това. Тоест аз съм си казал, аз не искам да тренирам хора на живо в зала, аз искам да правя тия неща онлайн и така, и така, и така, и така. И помня дори преди години още един ментор ми беше отделил време, без да ме познава, без нищо. 40 минути време в неговия офис. Отидох на среща и му разказах каква амбиция имам, че не знам на къде да тръгна, какво да правя. Тук е един урок, който можем да си вземем със сигурност. Това е наистина да не пробваме да правим всичко сами, да комуникираме с различни хора, да виждаме различни перспективи и разбира се да ги подлагаме под критичен филтър. Но това е тема за друго видео, ако ви е интересна. Този човек, като разбра какво искам да правя, че нямам никакъв опит, ме пита, добре, ти искаш хубаво да ги правиш тия неща онлайн, но защо не почнеш да тренираш хора на живо? И аз му казах, не си се представям на живо, това не е моето, искам да го правя онлайн и така. И интересното е именно това, че години по-късно аз това нещо го правя на живо. Вече сме и екип, който го прави това нещо предимно на живо. И дори сме на етап да си увеличим екипа с още един треньор, чрез който да помагаме на още хора. И това е интересно, защото преди съм бягал от това, вече обаче виждам много смисъл и много потенциал защо да се прави това нещо, как е полезно на хората и се виждат съвсем различни нови перспективи. Ако не бях предприял такава стъпка и още умувам какво и как да правя, рано нямаше да съм стигнал до абсолютно никъде. Така че, защо го казвам? Защото в началото дадена идея, дадена стъпка, дори да не ни изглежда като най-адекватната за сегашния ни момент, е в пъти по-добре, отколкото да не правим абсолютно никаква стъпка. Грешката масово на нашите поколения, и не само на нашите поколения, то е дори на нашите родители, това е, че се страхуваме да не стъпим на криво. Страхуваме се да не сбъркаме. Което е много грешна перспектива, защото ние стъпката на криво я приемаме за провал, а не я приемаме за урок. Което е в много негативна спирала ни вкарва. И аз преди да се занимавам с това, с което се занимавам сега, съм пробвал няколко различни неща в различни направления. И тия неща не са били успешни. И най-лесното е да си кажа, то не ми се получава, няма нужда да пробвам вече нищо. Не, приемаш, че тия неща си ги пробвал, видял си какво ти харесва в тях, какво не ти харесва, какво ти дава енергия, какво ти взима енергия и си правиш съответните изводи. Така че ако мога да дам така съвет на моето по-старо аз, едното е, окей, имаш амбиция, чети, информирай се, записвай някакви курсове, ходи на събития. Тук пак слагам голямата скоба, че с времето човек трябва да изгради наистина критичен филтър, да разбира кои неща си струва да записва, кои не си струва. Но това отново, ако ви е интересно, оставете коментари, мога да го засегна в друго видео. Защото съм записал наистина доста неща през годините. Но, като имаме предвид амбиция, всичко по веригата, второто нещо вече е наистина се предприемат действия. Защото човек дори да започне да ходи примерно на работа, която работа не го удовлетворява особено. Дали финансово, дали чисто като дейност, това отново може да бъде супер плюс за него. Защо? Веднага давам. Ако не го удовлетворява от финансова гледна точка, това може да му бъде един допълнителен стимул, така че във времето да развива компетенции, с които да получава повече пари. На второ място, ако не го удовлетворява от гледна точка, да кажем, на отношение на неговия работодател към него самия,
това отново може да бъде един супер стимул през тая болка, той човек да си каже, окей, аз ще изграда такива компетентности, с които да изграда дейност, в която да нямам човек над мене, който да ме така държи изкъсо, да ми чете конско, да ми създава излишно напрежение и да правя нещата през призма, в която аз не вярвам, например. Тъй като много често в работен план нещата стоят по този начин. Нещата по веригата наистина са доста. Не искам да се разпилявам в това видео, искам по-скоро фокуса в него да бъде ориентиран върху действието. Защото аз през годините, в които отново се връщам, защото този канал го приемам някакси едно ми е като личен дневник, тъй като съм хванал някои от най-първите ми етапи на развитие и съм споделял начина си на мислене и разсъждение в тях, тук в канала. Загубих си мисълта. Чайте. Сега ще се сета. Искам да ориентираме наистина това нещо към действието. Защото аз, когато съм снимал видеята, не съм... правил съм ги с идеята, по-скоро, че не искам да работя за никого, искам да работя за себе си, аз да изграда бизнес, да правя еди какво си, което е супер и настройката ми винаги през годините е била такава. Да, обаче, за да стигнеш до този момент, много често е хубаво да минеш стълбичките, за да стигнеш това ниво. Съответно, стълбичките да видиш какво е да работиш за друг човек. Да видиш какво в твоите менеджери, твоите управленци, например, не ти харесва. Защото аз имам така много ясни неща в характера на някои мои управленци през годините, които съм си казал, че аз не искам да притежавам и в моя екип аз не искам да проявявам такъв тип качества, с които по-скоро да създавам негатив в работната среда. Така че съм видял по-скоро какъв да не бъдеш като менеджер, отколкото какъв да бъдеш като менеджер. Така че ето още един плюс на това нещо. И такъв тип негативи, пак казвам, които хората виждат, много често се казва, че не са негативи. Защото аз не съжалявам за нито една работа, която съм работил, макар че когато съм ги работил, не съм осъзнал на 100% как това нещо би могло да ми бъде полезно в живота за напред. Да, но се оказа, че някои от тия неща наистина са ми полезни и е било много по-добре да предприемам тия действия, отколкото, пак казвам, да стоя да чакам и да умувам. Така че към по-младите хъсвари, реално какъвто бих казал съм бил и аз тогава в началото на 20-те си години, съветът наистина ми е действайте, не го умувайте прекалено, имайте си амбицията, целете наистина да се развивате постоянно, но не слагайте нещата като някакви действия като черно и бяло. Тоест това нещо е провал, това нещо е супер успешно или нещо подобно, защото това ще ви вкара в една негативна спирала като цяло. Това е от едно такова спонтанно видео, да не се повтарям. Ако някои от тия теми, които загатнах, защото нямаше как да влизаме в детайли в всяка от тях, но ако някои от тия теми ви е любопитна, оставете коментар наистина отдолу, ще ми бъде полезно да разбера хората, които са стигнали до края на видеото, защото нямам проблеми периодично да споделям такъв тип разсъждения тук, с които евентуално да ви бъда от полза и да може да се развиваме заедно. Защото съм уверен, че тук има хора, които след канала от самото начало и ще ми е интересно да разбера кои са тия хора. Това от мен за сега. Започвам с първа тренировка за 26-та година в фитнеса. Така че на вас ви желая активен ден. Качвам видеото без обработка, без нищо. Който иска да го гледа, който иска да не го. Това от мен и до скоро!